Здравейте на всички, аз съм Иво и добре дошли в моят канал. А, днес ще ви представя едно ново видео. Както виждате, средата е разнообразна. Вече записваме с много по-добра технология. Имаме микрофон, който е на URAGE HD900, който най-накрая разбрах как да сетна. Така че може да се абонирате за канала. Всъщност е тук, така се абонирате за канала и да дадете палец нагоре на видеото. Както сте видяли, видеото това ще бъде един кратък трейлър, в който да ви разкажа, че скоро ще има нова поредица на проект Драскам новото при нея ще бъде, че това е естествено втори сезон на поредицата проект Драскам и а, ще бъде само 5 епизода. Ако не сте гледали предната поредица, може да видите от описанието ще сложа линк към плейлиста или директно плейлиста не знам точно как става, ще вида. Също така пак казвам да се абонирате, това е най лесният начин по който може да ме подкрепите буквално е безплатно, просто отивате и цъкате копчето Subscribe. Ще съм ви много благодарен, ако го направите. И а, да, това е. А, ако ви харесва това, което правя, може и също така да споделите видеото с някой ваш приятел и а, той да разгледа канала ми и ако му хареса и той да се абонира. Много хора ще си кажат, че тези 5 епизода ще бъде, ще бъде кратка поредица, защото първият сезон беше 8 епизода. Но това не е проблем, тъй като в тези 5 епизода от втория сезон ще ви покажа неща, които не сте виждали никога в канала ми а доста така ще обновим а, целият, целият, формат, като няма да е по същия макет, сено, едно, нещо такова. А, и да, харесате видеото, абонирайте се, абонирайте се за канала задължително с камбанката, споделяйте видеята или може да ми споделите някои от предишните видята тъй като това е само трейлър. А, това е от мен и а, ще се видим в следващото видео. А до тогава, чао, чао!